И здравейте на всички, които ме гледате, аз съм Фараспект и сега ще играя малко в сервера Legit. Отивам в Jail сервера. Костана, бе. Пам. Гаси. Шо умра, бе? Костана, бе. Баси. Баси майката. Варпа. Отивам на... Така, сега отивам да взема такова, отивам в мините, значи откъде беше мини напред. Имаше лок, не, да, лок и оттам ще взема дърво. И тук нека взема малко дърво. Така, взимам това. Сега, камък откъде ще взема, значи ми е много интересно. Трябва в мините, ама аз нямам кирка. Че да видим това дали ще е такова. Аре, дай да ти го взимам. Коста, тук е? Не. Абе, трябва ми камък. Фък. Коста е. Аре, дайте малко. Едно. Две. Още едно. Три. Мерси, чао ти. Warp. Shop. Да си крафна една кирка. Тук се е припълнил. Мале. То пък откъде ли си изпросил айран? Енчантнат е, даже плюс това е ранка, където няма никакъв айран. Малко странно. Правя си кирка. Отивам на Warpan да почвам да купая. Сервера има 27 играча. И Frost Killer е само ранки. Другите са по... Има 4-5 с... Кол. В тази мина има доста хора. Така, да купаем малко. Да, стак кол за 500. Така. Коняко, доста. Ето. То пък един диамант за 500. Мале, един диамант струва 100 и няколко в шопа, той е за 500, баси. Така, и тук пропаднах и няколко гадост. Ето тук. Дано ви харесва поредицата халто, която започнах. Тук има доста кол. Трябва да събера 20 000, за да стана ранг Б. Може да снимам втори епизод на
този jail сервер, когато стана, нали, ранг Б. Тук има кол. И ми свършва кирката, трябва да идем после до Warp. Да, до Warp трябва да ида там на лук и да си взема малко дърво, за да направя нова кирка. И да знаете, че тук при мен е моя брат. Кажи здрасти. Какво стана? И сега тук ми само ми говори, че съм нямал брадва да си взема дърво. То дървото мой се вземи и без брадва. Ама по-трудно. Не. Тук виждате какво пише, всички мини ще бъдат възстановени след 1 минута. И след като се възстановя, ще да продам кола и ще си направя още кирки. Аз колко баланс имам? Оле, имам само 2000. Доста. И свърши. Тук има кол, но няма. И отивам на Warp Shop, за да продам всичкия кол, който имам и да изкарам малко пари. Чатя да дадем на то 20. Хикс. 20. Ай, готово. Стигаме. То пък стига сте ми дали. Ми чай на мен, аз да напиша. Някой да ми даде 20 долара плюса. Значи, продам кола. Да видя лопата, чая взема и да продам колостано. Така. Няма ли ми дадете 20 долара? Кой може да ми даде? Да ми даде 20 долара. 20 долара, пък аз едно написах едно. Полос. Какво да чакаме? Полос. И още малко ще продам. Аз стига толкова. Нямам. Имам пръчки. За 2 кирки. Какво се смееш, бе? Изхвърли с пръчки. Много смешно. Чай да продам това. Един стон е равно на 2. Ми. Аз нямам печка, за да ги опеча. Колко пари имаш? 2581 лар. Долара? Да. И отивам да купая пак. Айде. Гледай, купат, изкупали са всички ако. Ето няма свърши. Стига да ти се купай. Този епизод малко тъп, защото само купавам, но някакво правя.
Аз. Аз всъщност го махнах от Ender Chest и го продадах. Да. Сори. Така. Тук няколко пустош. Да, това искам. Нямам вече. $400 за един диамант. Нямам вече диаманти, бе. До 400 Какво? за 8 диаманта. Ти лут ли си, бе? Или за 5. 4 диаманта. Ма той иска ми да 400 за един диамант. Дай му един диамант. Ами няма, аз вчера го продадах. На кой? Там в шопа. Колко ли време клипа? 3 часа. Не, да, 3 часа. Сигурно 7-8 минути. Още няколко минути ще покупая и ще спирам този безразборно тъп клип. Нямах по-добра идея на какво снимам. Не съм измислил нови неща за халто поредицата. Имаше един андроид вчера в сервера, то маняк сигурно беше дал над 200-300 лева за кредити и беше ранка и не, по-точно беше ранка I, да. Но пък там имаше и ранг Z, това трябва да играеш сигурно година и повече, за да надигнеш този ранг. И тук са изкопали всичко отдолу. Къде са мините? Маля. В сервера ли? Не. Как? Не помня. Това беше скин, ма нещо са го махнали. Това е разпети. Не! Колко пъти ти казвам? Аз пък така, както искам да се Ой, пиша. толкова ми краде кола тук баси. Един път се написах и се оказва, че това е било скин. Како е? Аз не искам да се казвам Fireboy. Да. Написах се в Minecraft на един свят и то ми излезе някакъв як скин. Да. Не че, ако искаш провери. После, даже ще го добавя в клипа. Искаш? Лут ли се? Да видя скина. Кой да го види? Хората, които гледат клипа. Какво искаше? Искам интернет на лаптопа да може да играем. Не мой се. Идеш ли? Аз не имам ти на това такова. Да, то стак кола за 550. Да, защото лесно се съмня. Кой продава дъм? Аз нямам. Продавам Iron Gold дъм. Продавам дъм за колко? Frost Killer. Колко искаш?
Разкриваш за 3 дъма колко искаш. Маленичко изкопахме цялата мина. Гаси. То почти ни остана под... Ако остана е то в разкила. За какво се бъгва така е? Много ми тъпо. Фросткер, какво стана? Час 3, това че пак не ми да напиша 2 пъти. Но също. О, бати, скучен клип. Кога ще спира? Не знам, що да е скучен ведлибно. Защото само купаеш. Какво да правя? Има само въглища купаеш. Това в ранка няма друго. Ама ни. Редстоун купай. Ама ни. Розен... Не, Фрост... Абе, долу купай. Всичко купай. Всичко купай. За какво е? Въглищата дават повече пари, ти си много глава. Ама ще имаш още повече. След 20 секунди се изтрият мините. М. Не се изтрият, а се рестартират. Аре, ела си ничко не се 11, знае. 12, 13, 14, 15, 16, 17, Ой, какво ги слагате, бе, за какво? 19, 20, готово. Ай, рестартирах се. Почвай коп. Копай, копай. То е полезно. Си слядат тези 2 кирки. Кой продава дъма? Дъма. Еми да, то съкратено. Така се пише главно. Колко имаш? Ой, те шо ли ми отговарят? Фък. Аз продавам пък... Супер скинс. Ама си скучния епизод. Нямаш си една представа колко е скучен. Имам. Да, защото ти го снимаш. А кой продава дъма, е? Няма постигнала музика да стане малко по-интересно. Да, ще пуска музичка, аз как се чувам. С тия тъпанарски. Кой продава дъма? Никой. Тихо пък ти, бе. Що? Абе, кой продава дъма ти, що ме копират? Дъма. Трябва ми диаманти. Кой продава дъма, кой продава дъма? Едното ни... Дъма. Едното ни съм написал. За колко? Тихо. Масъня. Двадесет 25 кожа заставляеш за коми тази кожа. То пък 3 диаманта 15 000. Да, той да ми го. Аз За 15 000 ще купа. Не, 3 диаманта 15 000, да. Да, То ни- аз от шопа за 15 000 мога да си купа 10 диаманта. Да си купиш. Ти си много глама в шопа, въобще не се продава диаманти. Що не ми каза? Що не ми каза? И някой друг може да си купа
За 15 хиляди. За 15 000 един диамант, можеш да си купиш 2-3 стака диаманти, то Да. лут ли? То да не е лут. То е лут, ненормалник. Frozen. Кой е момиче? Ти Frozen. си момиче. Аз ли бе? Не ти. То дед пита. Не ти. То дед пита кой е момиче. Няма ли ме отговориш бе? Да. Frozen. Ануша. Та наистина е момиче. Frozen. Та е Ануша. Ама та не знае ли кой е момиче по имената? Та дженето му е момиче. Имаш ли дъма? Нямам дъма. Ай, тихо е. Топ. Много ме изнервиш и няма част с клипа. Добре. Ами сега като рестартират мините, аз мисля да продам нещата и да приключвам с клипа. И даже още отсечем на Warp Shop. Да продам Всичко нещата и си готово. спирам клипа. И виж един Diamond блок, който се състои от 9 диаманта и 1125, пък кой не искаш и 3 диаманта за 15 000. Все едно един диамант е 5000, а всъщност един диамант е 125. Не ли казах, че в шопа не се продадаха диаманти? Като го имаш да го продадеш, бе, ма ти си много тъпо е. Баси тъпия. И пак си продадах кобълстона. Баси тъпотията. И опрътката си продах. Баланс 3555, в този клип събрах 1000. $. Отивам на сервърс. Да. Продаваш ли? За 0. Безплатно. Не, дъма Кирка Силк, продаваш ли? Не. Да, си тъпотията. Айде, отивам в сервърс. Къде беше това? Skyblock Days Lobby. Торта. Логин. И това беше от мен. Аз бях Файн Аспект. Благодаря за всички, които ме гледате и чао!